just like a Sunday. Осъществен с помощта на PC-Loader и Offer Gaming. Още щом видим кутията, заверяваме, че слушалките имат стилен дизайн и са съвместими с компютър, Mac, Xbox 360, PlayStation 3, 4, смартфон, таблет и естествен телевизор. 40 мм диаметър, осигуряващ дълбок бас и невероятно чист звук, съчетан с удобната диадема, ни дават възможността за продължително гледане филми, слушане на музика или игра. В комплект слушалките се продават два вида микрофони – мобилен и стационарен. Чрез мобилния микрофон вие можете да приемете обаждания и да регулирате силата на звука, но като стационарния е предназначен главно за гейминг. Той поддържа системата Noise Cancelling, отстранява страничния шум. Към комплекта се продава и миксер. Чрез него вие можете бързо да преминавате от мобилен разговор към разгорещена Skype дискусия, да контролирате силата на звука и да заглушавате микрофона. Аз обичам игрите и бих избрал Plantronics Rig заради невероятния си звук, лекотата, миксерът и Noise Cancelling системата. Благодаря ви за гледане.